Реновирането на материалната база на бившия дом майка и дете ще подобри както условията за потребителите, така и за персонала в социалната услуга. Дейностите ще включват подмяна и изграждане на нови LED инсталации, подмяна на съществуваща дограма с нова 5-камерна PVC дограма и стъклопакет с ниско емисионно ниво, както и подмяна на отоплителната инсталация, а за отопление ще бъдат монтирани алуминиеви радиатори и лири. Предвижда се топло и хидроизолиране на външни стени, покриви и подове, монтаж на слънчеви колектори. Ще бъдат въведени мерки за енергийна ефективност и чрез използване на съвременни икономични светлоизточници и осветителни тела. Обектът като цяло ще осигури достъпна архитектурна среда чрез изграждане на нов ход, чрез пасарел, достъпен за хората с увреждания. Кметът Денчо Бояджиев заяви, че ремонта на сградата е последователна стъпка на община Разград за развитието на дейности, от които обществото има потребност. Искам да пожелая на фирмата добра и усърдна работа, за да може да имаме един хубав резултат в края на краищата. Да си пожелаем за бъдеща да стане един пореден център за децата, за младите хора, които са в община Разград и които имат потребности от такива, такъв вид услуги. Така че на добър път на строителите, на добър път на екипа, който го очаква също, сериозна работа, сериозни емоции и живот и здраве да се видим на финал. Сумата е близо 1 милион за центъра за работа с деца от улицата на улицата. Вярвам, че разградската фирма, която е наша местна фирма, няма да си позволи да прави некачествен ремонт. Апелирам стриктно спазване на всичко, което поправите, да бъде наистина една прекрасна сграда, направена ремонтирана, за да може нашите деца на Разград да получат по-добро образование, по-добро възпитание и повече положителни навици. След създаване на подходящите условия и обновяване на материалната база, съществуващата услуга Център за работа с деца на улицата ще бъде пребазирана от сегашното си местоположение на втория етаж в корпуси, условно наречени блок А и блок Б. За по-малко от 3 години екипа доказа себе си и своя потенциал, социална ангажираност. Обслужени са повече от 60 лица, техните семейства и близко обкръжение. Ние мечтаем и даваме всичко от себе си за тези деца. Искаме те да бъдат обичани, обгрижвани и да имат алтернатива. Кмета Денчо Бояджиев и областният управител Гюнай Хюсмен направиха символична първа копка на обекта, а градоначалника счупи бутилка шампанско в багера на фирмата изпълнител, за да върви успешно работата по проекта.